И един личен въпрос е, да, разбираш, какви са твоите застраховки, които си направила за теб лично? Значи аз имам застраховка на апартамента, въпреки че живея под найем. Застраховка, кола, разбира се, всички имате задължителни тези застраховки. Имаме здравна застраховка, семейна, но понеже здравните застраховки са най-различни видове, нашата е така наречената застраховка с Копаго, т.е. Ние също плащаме част от услугите, здравните, които получаваме, което съответно помага да се намали цената, да се намали цената на самата застраховка. Значи имам спестяване и застраховка живота. Абсолютно си се покрива от себе. Интересно е за поднаем, защо е твоя отговорност, а не на собственика на апартамента? Много пъти ме питат клиенти. Радвам се, че ми задаваш този въпрос. Хубаво е всеки да помисли, който живее под найем, за една малка застраховка на апартамента. Искам да кажа, те изобщо не са скъпи. Един среден, нормален апартамент в Барселона с едно семейство, което живее, за да се направи като наемател сигурно на този апартамент, цената е между 100 и 120-30 евро на година, което никак не е много, още повече може да се фракционира. Но по този начин се осигуряват две важни неща. Първото е гражданската отговорност, защото като наематели, ако причиним щета на някои от съседите ни, евентуално компанията за застраховател на собственика ще я покрие, но после ще тръгне срещу наемателите, които са преките отговорници за тази щета. Тоест, ако аз забравя, примерно, крана, да, крана или пералнята тръгне. Или пералнята, да, и наводня съседите отдолу. Едва ли някой се е замислил, да, който живее под найем, имам предвид, да се направи застраховка за тези неща? Много хора не се замислят и е нормално, защото когато сме говорили, те ми казват, че собственика има. Да, той има, но тази застраховка е за неговата гражданска отговорност, освен всичките други покрития. Но нашата собствена гражданска отговорност няма кой да я покрие. А в Испания този механизъм действа. Нали, аз имах случай в България, което моя приятелка поправи банята на съседите си отгоре, защото нямаше начин да ги накара да оправят теча. Нали, това, ако беше в Испания, нещата щяха да стоят по друг начин. Най-лесно е да осъдите някой, който ви е наводнил и ви е причинил някаква щета, или, не дай си Боже, е причинил пожар в кооперацията и е пострадало и вашето имущество. Та първото нещо е гражданската отговорност. Тоест, е вид, както при колите, когато стане именно катастрофа, вкъщи, ако нещо стане, именно да е покрито. Да е покрито. И другото, ако стане, нали, това, което при пожар. Защото ако се случи, и се случва, макар и рядко, но тук в Барселона всяка година е по няколко разтърсващи случая. Не само ние губим всичко, а застрахователя на собственика ще му изплати на него всичко, което има по договор, но никой няма да плати нашето лично имущество. Така че дори да живеем под наем, в един момент може да се озовем в много така ситуация, от която трудно се излиза. Така че една нескъпа застраховка, която не струва кой знае колко какви усилия, аз лично я препоръчвам на всички, които живеят.